Здравейте! Ще ви разкажа повече за графичното изкуство. Графичното изкуство, както живописта и скулптурата, са дял от изящните изобразителни изкуства. За разлика от живописта и скулптурата, графиката се отпечатва, т.е. тя е в тираж. Имаме серия отпечатъци. В зависимост от техниката, която сме избрали, може да използваме за основа линолеум, дърво, метална плоча или някакъв друг материал, който подлежи на обработка и може да се отпечатва. Всъщност тази основа, която ние обработваме чрез резци, длета, игли, с химически вещества, се нарича матрица. Ние имаме идея за това какво искаме да направим на тази матрица, на тази основа и си подготвяме работата предварително, като започваме с една композиция, която правим на хартия. След това тази композиция се прехвърля на нашата основа, зависимо от техниката, която сме избрали. Съответно може да е метална плоча, варовиков камък, дърво или линолеум. След това обработваме тази основа и най-накрая намастиляваме и отпечатваме. Отпечатването може да се направи от автора или специално обучен за това човек, професионалист, печатар. Графиката, за да се докаже нейната оригиналност и уникалност, се подписва от художника, автор с молив под изображението. Трябва да присъстват в надписа заглавието, техниката, броя на отпечатъците и тиража, в смисъл броя на отпечатъка и тиража, общата бройка на отпечатъците, които имаме от тази матрица и името на автора. Така, най-общо графиката се дели на три вида. Тя е дълбокопечатна, високопечатна и повърхностен печат. Дълбокопечатната графика е най-стария основен метод за направа на графичен отпечатък. Тя датира още от 8 век от новата ера в Китай. Тогава на времето са правили гравюри на дърво, които са отпечатвали върху хартия, върху коприна. И всъщност оттам така може да се каже, че идва основата на графичното изкуство. Какво представлява високопечатната техника? Високопечатната техника, там си служим с резци или длета, за да издълбаем и отнемем от повърхността на дървото или на линолеума тази част, която няма да е необходима, нали, за постигане на изображението на композицията, която сме решили. Всъщност, печатната повърхност остава релефна. Ето както, например, тук се вижда в тази линогравюра. Печатната повърхност остава високата част, т.е. ние с длетата оформяме нашето изображение и намастиляваме след това линолеума или дървото, зависимост какво сме работили. И това, което остава, което всъщност се отпечатва на листа, е високата част в нашата графична работа. И това, през което е минало валяка. В случая всичко, което е издълбано тук, остава под печатната повърхност и то ще излезе светло-бяло, защото там хартията просто не може да влезе в дълбочина. И всъщност ето какво се получава като резултат. Излиза черно това, което е останало на височина и бяло това, което е останало под повърхността, което сме издълбали, изрязали с ето тези резци в случая. Това е резеца, който се използва за гравюра на линолеум. Те са в различни размери, в зависимост от това какъв щрих искаме и петно съответно искаме да направим.
Така, следващата техника е дълбокопечатната техника. Дълбокопечатната техника се прави обичайно на метална плоча. Там инструментите са игла, шабер, също така и киселини, които нарушават повърхността на металната плоча, за да може да правим петна, степени, нюанси съответно в нашата композиция. И тук принципа на отпечатване е в пълна противоположност на високия печат. Тук, когато сме готови с нашата работа, сме обработили до степен на готовност, завършеност, намастиляваме плочата и забърсваме я и след това слагаме отгоре навлажнения лист и минаваме и отпечатваме на преса, която е с голям натиск. Благодарение на този силен натиск хартията застава плътно, прилепва плътно до металната плоча и съответно влиза в всички длъбнатини в повърхността на металната плоча. Хартията обичайно с високо съдържание на памук, което я прави по-мека и по-добре абсорбираща мастилото, което в случая е важно за нас, за да може тази хартия да поеме и най-малките фини нюанси, които носи работата. Колкото повече е обработвана металната плоча от нас, толкова повече и самото изображение става по-тъмно. Ето тук сега показвам една работа на детенце, което е работило в техника суха игла с издраскване. Ето тук се вижда, тук съвсем малко е обработвана плочата, почти само линеарно, тук там е с малко штрих и това животно, коте в случая, излиза почти бяло. Докато тук, където той вече много повече е заштриховал и след намастиляването тези штрихи се запълват с мастило и стават тъмни, той излиза почти черно. Дори леко се е изгубил самата линия, образа на кученцето, но все пак това е малко дете. Тук нагледно може да се види какво се случва след обработката на металната плоча и как при натиска тук отзад се вижда един релеф от самата плоча. Третия вид отпечатване в вид графика, така като начин на работа е повърхностния печат. Повърхностният печат се прави на варовиков камък, измислен е в края на 18 век. Варовиковия камък се обработва до добиване на една много нежна копринена структура, почти като на хартия. Работи се с материали, които са мазни и всъщност мазнината попива в камъка. След като сме готови с нашата композиция, съответно останалата част от камъка, която ние не сме работили, съответно няма да излезе при отпечатването. Ние искаме да бъде тя намастилявана и да се отпечата на листа. Се обработва с химически вещества, които пречат на попиването на мастилото, когато вече решим да отпечатваме. И всъщност само тази намазнена част от камъка, върху който сме работили, поема това мастило и съответно излиза при печат върху хартията. Ако искаме да направим повече цветове, използваме и съответно толкова различни камъни, върху които съответно правим отпечатването и наслагването цвят след цвят. В съвремието този вид печат се прави на алуминиева или цинкова плоча. Успешно замества този начин на работа, защото варовиковите камъни са много тежки, но като визия малко по-различно вече изглежда самата работа. Работата това е основно техниката литография и алграфия. Работата в този вид печат се доближава най-много до маниера на рисуване, защото ние непосредствено виждаме какво се получава в нашата работа, как изграждаме композицията, за разлика от другите две техники, начини на работа, които
Нали, трябва вече да отпечатаме, за да видим визията каква ще бъде на композицията. Това са основните начини на работа в графиката. Едно от най-хубавите качества на графиката е, че благодарение на това, че тя се отпечатва на хартия, може да достига до максимален брой хора и до много далечни места по света. Надяваме се да ви вдъхновим с този разказ.